снайперваме на базата в болота, военната база Military Base в болота. И за сега от 2 часа и 40 минути, вече 2 часа и 40 минути станаха, няма никой, а пък сървърът е пълен. 2 часа и 40 минути няма никой в военната база в пълен сървър. Аз съм почти full Military Base раницата. Ето тук се вида нещата ми, се видат. Брадата ми е демиджет. Това е много тъпо. Раницата ми е оранжева. Тук имам други патрони за мосинка. Преди малко ми се прибидя някой на контролната кула. И виждате го и вие, ако не се бъркаме, ето там, точно там. Ама не мисля, че е човек, защото не се мърда. Аз съм прикрит идеално от едната страна от храсти, от другата от камъни и отзади никой не може да ме види. Не отзади. Там съм оставил вратите отворени, за да гледам дали някой ще дойде, ако някой дойде, значи ако затворя вратите, значи имало някой тук е оставена затворена. Тук също е затворена, нататък вече не съм ги попал. От 2 часа и 41 минути вече чакаме, виждаме човек. Рестипи. И го убихме. Рекцон. Трябва да сме внимателни. Той изчезна. Какво стана? Цялото му изчезна. А ние тъпаците си, тази тъпака се издадах. Изхъбих 4 куршума, за да го убия. И тялото ми изчезна. Къде за Бога изчезна това тяло? Значи май имал там на някой на контролната кола. Не, нямало никой, ама. Къде остана тялото на това? И откъде дойде? Че не съм го видял. Това ме притеснява. Но го убихме и... Но къде му е тялото? Всичко си затворим там, дето съм го оставил. И тялото му изчезна. Явно так му са таковали, наресвали лута и затова и тялото му изчезна и така. Принципно трябва да стои доста повече. Ама го нацепих, имаш доста кръв. A few moments later. Ето виждаме един човек. Май Бамби. Прави нещо. Лутва хамбарите на Май Бамби, не съм сигурен.
Отива към втория хамбар. Това май е друг човек. А не, същия, просто си е сменил тениската. Съжалявам, че се вижда толкова пикселизирано, просто игра на видеографки. Сега ще отида към контролната кола след малко. Ще се пробвам да го убия. Тръгва на друга страна. Не сме го убили. И го убихме. Толкова куршуми изхъбих. Сега да видим дали сме какво ще спечелим от него. Почти нищо. Не е умрял. Още едно бамби убихме. Успешно. И се връщаме. One eternity later. Видяхме човек. Влезе в затвора. Някакъв човек влезе в затвора. Сега е в хамбарите. До никъде другаде няма човек, че ще стане страшно. Той тръгва към другия хамбар. Но е бамби. Наблюдаваме едно бамби. Ще се пробваме да го убием.
Мисля, че го убихме. Май сме го убили, да видим. Така, тръгвам. Ръшкам на балота. Мъртъв е, да. И още едно подсигуряване да се изчи. Вече със сигурност е мъртъв. Оцелил съм го в гърдите. Но тук има някакъв скоп, взимам скопа. Така, убихме един човек. Rest in peace, bro. И това ще е всичко за Дейзи за днес. Дано да ви е харесало. Смятам да правя още клипчета как убивам бамбита и други хора. Просто това бяха единствените в сървъра. И това беше всичко от мен за този сървър, за този епизод. Дано да ви е харесал. Ще правя още епизоди на Дейзи. Пожелавам ви весели празници и до скоро. Чао, чао! Automatic bang, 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 call it automatic bang.